През есента е важно да поддържаме добър имунитет. Витамин С е много важен за имунната система. Той защитава нашите клетки. Витамин Д е важен, защото светлината намалява. Той подпомага добрия имунитет. Витамините от група B са ключови. Те помагат много. Витамин А поддържа добро зрение. Витамин И е добър антиоксидант. Цинк и селен подпомагат тялото. Еште повече плодове и зеленчуци. Пийте повече вода всеки ден.